вземате срещу глобалното затопляне? Не знам какви глоби. Глоби нямаме, плащаме си. Нямате глоби? Не. Какво му е странното? Жената е ограничила вредните емисии. Нямате глоби? Не. Глобалното затопляне е най-гадната глоба. Да. Тая глоба всички я плащаме. Но кой прибира парите? Аз го намеря. Глобалното затопляне е най-гадната глоба. Да. А от кого е тая глоба? От Ал Гор или от папата? Може би от папата, не знам. Цигани в България не правят секс от глад, да знаете, безработица и те няма време за секс. Душички стават по изгрев, цял ден безработят и вечер нямат сили да се изкъпят. Камо ли за секс? Всички цигани в България не правят секс от глад, да знаете, безработица и те няма време за секс. Аз съм циган, между другото, и ръчкам по 5 пъти на ден. Разбираш? Тя е длъжна да ми дава се къмеча. Душманската лътко. Да знаеш за какво става просто. Ковшета е друго.